Първокласниците от училище Гео Милев вече знаят как да действат при инсулт. Те са първите във Варна, които станаха част от здравно-образователната програма за превенция на инсулта Бързи герои 112. В основата е златното правило, че при бързи и правилни действия през първите 3 часа на удара, шансът за преживяване без последици е 90%. У нас по програмата работи Фондация Сърце до сърце за България и над 4000 деца вече знаят как да реагират и са го споделили със своите родители, баби и дядовци, което означава, че са предали полезните си знания на повече от 24 000 възрастни. До сега няма училище, в което да не са приели с ентусиазъм идеята за обучение, казва националния координатор Елица Хадживолчева. Програмата е толкова добре подготвена. Тя е направена от един голям екип, международен екип от невролози, психолози, детски преподаватели, хора с опит изобщо в работата с деца, начални учители, предучилищни преподаватели. Децата, те могат да бъдат супергерои за своите семейства. Всяко дете иска да бъде супергерой. Разбира се, и в първи Д клас на училище Гео Милев също искат да са супергерой. Какво изрязваш? Андрей се уничава се. И какво ще стане, като го изрежеш? И трябва да ги залепим тези части тук. Защо Андрей е герой? Защото може да вдига много тежки неща. А какво учите тук в този час? Прави за Андрей ръцете. Какво прави Андрей ръцете? Ами, той има силни ръце. Кои са другите герои, освен Андрей? Томи Бързия, дядото Филип и бабата София. Научавам, че героите спасяват... Т.е. Томи спасява Филип, защото той припада. Те помагат на наши близки, дядо, баба и други по-така наши роднини стари. И трябва това, което го учите тук, разказвате ли го вкъщи? Ми да. И там какво, слушат ли ви внимателно? Да. Кой е лошия? Тромб. Кой е Тромб? Какво прави той? Ами, той причинява на хората инсулт. Злия Тромб, който в нашата история е злия герой, е представен като герой съвсем по начин, който те възприемат лесно, без да се стресират, без да изпадат в някакви състояния, които да се чувстват неудобно. И много важно е за тях да се чувстват истински бързи герои. Програмата Бързи герой 112 е интерактивна, насочена е към децата от 6 до 9 години. Връзката между децата и техните баби и дядовци в този период е най-силна и именно като проводник чрез децата да достигне до техните баби и дядовци, как по какъв начин бихме могли да разпознаем симптомите на инсулта. Какво е станало с този човек? Препадна му е лицето. Ти вече знаеш ли как можеш да помогнеш? Да. Когато му стане лошо, така като пресено ляга и трябва да видим веднага и му изкривява, там се изкривява лицето и трябва бързо да звънем на 112, за да го оправят. То научих, че трябва да помагаме. Тато. Ти чувстваш ли се вече бърз герой? Да, малко. Малко. Още имаш да учиш да станеш много бърз. Да. Освен че от програмата се свързват с отделните училища, те приемат заявки за обучение чрез сайта Бързи герой 112 от училища и градини, от учители и родители. Училищата, които участват в програмата, трябва само да намерят време в часовете за свободни занимания. От своя страна пък ние предоставяме пълната база данни за програмата, всички презентации, цялата методология, учебните материали, абсолютно всичко
училището или детската градина получават напълно безплатно. Преподавателите и въобще училището, което вече веднъж е работило по програмата, може спокойно да използва тази методика и всички останали материали за следващи години, за още деца. В Геомилев ръководството и настоятелството отдавна са заложили в училищната стратегия развитието на емоционалната и социална интелигентност на децата и отдавна работят с тях по програмата «Уроци за сърцето». Да бъдат добри, да бъдат честни, да бъдат емпатични, да бъдат благодарни. Качества, които независимо от развитието на научния прогрес, винаги ще бъдат важни и ценни за тези най-малки граждани на нашата родина, но бъдещите наши управляващи, учители, лекари, инженери, строители. Но трябваме да помагаме на другите. На всички трябва да помагаме и не на познати. Трябва да кажем къде ще намираме, какъв е иншула и трябва да й помогнем. И ние сме всички хора и ако е болен и ние му помогнем, може някой ден той да ни помогне на нас. Трябва да ядем хубави неща, за да не се разболяваме. Трябва да помагаме на други хора. И ако някой иска помощ, да му помогнем. Разказвате ли какво сте учили тук? Да. Важно ли е според тебе да знаят всички тези неща, и децата, и възрастните? Да. Защо е важно? Защото трябва всички да си помагаме. Според Световната организация по инсулт, един от всеки четирима възрастни ще получи инсулт през живота си. А у нас Варна е регионът с най-много регистрирани инсулти през изминалата година. Затова се търсят още бързи герои.